Гошо, какво става, бе? Здравейте! Ще снимаме на Бар Газар четвърти епизод, въпреки че още не сме публикували третия епизод с Космополитана. Трябва да го извадим скоро. Ами добре дошли на зимния бар Газар. Сега ще ви покажа как се прави греяно вино. Заповядайте в кътчето ми за греяно вино. Ела, не се притеснявай. Понеже целият процес в правенето на греяно вино е малко дългичък, ще ви обясня съвсем набързо как става работата. Избирате едно вино, не е задължително да бъде много скъпо, не е задължително да бъде много претенциозно, защото така или иначе ще му сложите много захар, подправки, плодове. Хубаво е, първо, в момента то е готово, но заработвате една малка част, да речем 200 мл вино, нарязвате малко лимон, защото виното е кисело, няма нужда от много лимон, може дори само корите на лимона, портокал, ябълка, мандарина, слага се джинджифил. От другите подправки карамфил, канела на пръчки, слагаме и звездовиден анасон. Ако не знаете как изглежда той, ето така изглежда, не знам дали се вижда. Може да му сложите черен пипер, червен и зелен. Също дава много силен аромат. Някои слагат дафинов лист. Аз не слагам. Може да му се сложи захар, може и мед. Така, какво е много важно, не трябва да се оставя виното да заври, защото тогава му се губи от алкохолния градус. Другото, което е, ще го разбъркаме малко, горе-долу до 60 градуса трябва да се загрее. Трябва да пусти поне 20 минути, да могат всичките съставки да си пуснат ароматите и вкусовете в него. Другото важното, сервира се горещо, а не вряло, защото ако е хладно, също е много неприятно. Ако искаш, Гоше, тук да поканим Румето да опита от греяното вино. Прецежда се, ако не искате да дъвчите подправките. Може накрая да му се сложи малко черен пипер горе за допълнителен аромат. Ще опитате ли да кажете как съм се справил? Значи аромата не може да се промени, не може да се предаде. Много е аромат. Надявам се, толкова вкусно. Много страхотно е. Радвам се. Сега искам да видим и моята помощничка в кухнята, да видим какво готви, да разкаже и тя малко повече за това, което ще предложим следващите 10 дена на пазара. И тя се казва Руми. Руми, какво готвиш? Сега правя тапас, който чудесно се връзва с греяното вино, което току-що сготвихме и съдържа различни разядки, които съм правила аз. Червеното какво е? Червеното е дип с цвекло, оранжевото е с моркови, това е хумус с магданозено песто. Аз ще обърна с къде ми да бъде.